лъжа, като бях малък, ми направиха операция на главата. И тук имам някъде, не знам дали ще се види, ма имам белек. Нали от операцията, ме боли главата. Може тук да се вижда. Нищо, ще го стискам, но ето бе, тонконата. То паднах. Вие знаете, аз качих не знам кое видео, ама събрани почти са абонати. Трябва да свирим 90 абоната. Ще ви разкажа повече за моята болест. Чао. Не мога да говоря по-силно, защото днес ме боли главата. И мога да говоря, но следващото такова клипче ще обясня повече за моята операция и моята глава, как ме боли. Чао, чао.